Българи живеят по целия свят. И български малцинства и сега съществуват в множество държави. Поредно вече поколение нашенци живеят на всевъзможни, дори отдалечени места като Хондурас. Няма смисъл да обяснявам какво общо има северно-македонската политика и пропаганда. Ердоганова Турция не признава за наше малцинство останалите там наследници на българите от Одринска Тракия, Цариград и Мала Азия. А окупацията на земите, населявани от бесарабските и таврийски българи от започналата първата война в Европа с подобни мащаби от над 70 години Путинова Русия е поредната трагедия в историята на тези наши сънародници. Но за тях след малко. А сега ще ви разкажа за единственото място в чужбина с кръстена на България река, където живее едно от най-слабо познатите български малцинства. Кой би предположил, че в една малка централна американска страна има сравнително голяма българска общност и нашите сънародници са оставили сериозен отпечатък там. През 1928 година запътили се към Америка за работа българи, преминавайки през Куба, разбират, че в щатите икономическото положение никак не е розово и вероятно няма да има много възможности и за тях. В същото време Хондурас предлага безвъзмездно земеделска земя за обработване и след определен брой години обработване хората стават нейни собственици. Затова и нашите сънародници се заселили там и Хондурас станал привлекателен за българските емигранти. Нашинците направили бананови плантации и дори построили железопътна линия. Там тече и единствената река, носеща името на нашата страна – Рио Булгария, тъй като преди откриването и от нашите сънародници, тя не е била описана и не е присъствала на географските карти. В по-голямата част от течението си реката е заобиколена от трудно проходима джунгла и поради пресечения и силно наклонен терен, нейното поречие не е добре проучено. За българите във Вардарска Македония може да се направи цяла поредица дълги клипове, но искам да разкажа накратко за официално признатото от Албания българско малцинство и за тясно свързаната с него Охридска архиепископия, като и двете, както се досещате, според Скопие не са български. Земите на днешна Албания дълго време са били част от българската държава. Дори един от най-видните средновековни български и европейски творци и музиканти, Йоан Кукузел, авторът на Възхвала на българката, е роден в Драч, днешен Дурас. Най-големи български общности има в областите Мала Преспа, Голо Бърдо и Гора, по границата с Северна Македония. В Албания функционират културно-просветно дружество Иван Вазов в Тирана от 1999, Клуб за приятелство и сътрудничество 24 май от 2008 и Дружество на българите в Албания от 2019. А през 2017 година българското малцинство е официално признато от държавата. Колко българи знаят, че чак до малко повече от век преди освобождението има независима българска църква със седалище в старопрестолния български град Охрид. Поддържала живи българския дух и християнската вяра в днешни Западна и Северна България, Северна Македония, Сърбия, Албания и Северозападна Гърция, по-точно Епир и Тесалия. Тя е основана след като Василий II българоубиец превзема столицата Охрид и слага началото на двувековното византийско владичество и просъществува 7 века и половина. По време на голямото разширяване на Османската империя и военните й успехи през 14 до 17 век, макар и не канонично, османските власти присъединяват към българската Охридска архиепископия закритите сръбска и влашка църкви, дори и далечни православни епархии в днешна Италия. Поддържането на българщината и писането на български църковни книги обаче никак не се харесвало на османските власти и на Вселенската патриаршия и през 1767 година по настояване на патриарх Самуил I Ханзерис българската Охридска архиепископия е закрита със султански ферман. Банатските българи са наши сънародници, заселили се в историческата област Банат, която се намира в днешна Румъния и включва малки части и от Сърбия и Унгария. Те самите се наричат павликяни или на местното наречие павликени, палкени или паукени, тъй като множеството от тях днес произлиза от българите павликяни. Банатските българи произхождат предимно от северозападна и централна Северна България. Те са се изселили на две вълни, спасявайки се след неуспеха на Чипровското въстание и последвалите гонения на българите католици. След освобождението на България през 1878 година много банатски българи, основно млади семейства, се завръщат в родината и се заселват предимно в села близо до Дунав, във Врачанска, Плевенска и Великотърновска област.
Общността на банатските българи, достигаща над 25 000 души, е развила и съхранила свои специфични бит и култура, включително и свой собствен вариант на български език, писан на азбука, производна на латиницата, като същевременно с това те ревниво пазят българското си самосъзнание. Българската диаспора в Унгария има дълга и богата история. Всъщност тя започва още преди идването на самия княз Арпад с унгарците в днешните им земи. Значителна част от тях е владяна от България по времето на Крум и Омуртаг през 9 век, като по това време се смята, че е построен и град Пещ, един от двата съставни на днешната столица Будапеща. Разказах ви за краткото унгарско владичество в Видинското царство, през което доста българи се заселват в Унгария. Малко след Чипърското въстание през 17 век, което на практика създава банатските българи с преселението на много наши сънародници там след него, е имало и Карпошово въстание, подбудено от войната на Свещената лига – Австрия, Полша, Русия и Венеция, която слага край на османската експанзия в Европа. След неговото потушаване, много, за разлика от предишния случай, и православни българи се изселват към днешния Австрия и Унгария. Последната голяма вълна български преселения в Унгария е през края на 19 и началото на 20 век, когато много български градинари се заселват в околностите на големите градове Будапеща, Сегет и Мишколц. Бесарабия, историко-географската област между реките Днестър и Прут, е част от българската история от прастари времена. Българи живеят от северната страна на Дунавската делта през цялото средновековие. И въпреки над 1500 годишната история на българското присъствие там, най-големите поселения на нашенци в Бесарабия се случват при оттеглянето на руските войски, в края на всяка една от многобройните руско-турски войни, нанесли големи щети на българското население и земя. Тема, за която рядко се говори. От тях времена, като почна да слабее и Турция, русите почнаха често да минуват Дунава. И колкото пъти руските войски са минували Дунава, най-големи опустошения и разорения е претърпяло нашето бедно отечество. Това пише българският будител и революционер Георги Раковски в Преселение в Русия или руската убийствена политика за българите. Първата българска заселническа вълна е още след войната от 1768-74 година. Но големите преселнически вълни и руската политика за заселването на българите в тогава пограничната територия започват след следващата руско-турска война, тази от 1806-812 година. В края на самата война е сформирана и българската земска войска, в която участват множество вече живеещи в Бесарабия българи. Още едно доказателство за вече съществуващо българско малцинство там. След като непосредствено преди войната, татарите, до тогава мнозинство по тази част от Западното Черноморие, са изселени и на тяхно място стратегически е настанено българско християнско население. Както обаче вече споменах, това е политика на тогавашната Руска империя, целяща да укрепи граничната област с оглед на почти непрекъснатите войни с османските турци. А както знаем, мюсюлманското население в Бесарабия им е помагало, както тукашните християни на руските войски. Далеч не всички са се преселили доброволно обаче. Цитирания по-рано памфлет от котлинския възрожденец Георги Раковски се разказва за отворени по негови думи канцеларии, де ходят тия окаяни българи да се записват за преселение в Русия, като им дават и нещо си пари, само да измамят просто го народа да се пресели. Длъжност цвята към милото ни отечество налага ни да открием простодушно му народу какво нещо е тая Русия и нейното мъчителско монголско правителство и какви вечни мъки ги чакат, ако са тия излъжат и идат да влязат в нейните железни ногти. А за съдбата на българите, вече преселили се там, разказва Христо Ботев във вестник Знаме, брой 13 от 4 април 1875 година. Жалостни слухове достигат до нас из руска Бесарабия, из оная обетована земя, в която една част от нашия народ намери прибежище в страшните години на своите страдания. И там, както и на всяко друго място, българинът е биен, обезчестен, излъган, съсипан и наказан от закона на варварския деспотизъм. Кажете ни, пита един наш приятел из Комрат, виждате ли вие край на българските страдания? В Турция ни мъчеха и предаваха едно време като скотове, а днес душат всяко едно стремление към човечески живот. В Румъния ни преследваха и продаваха на турците, а днес с още по-голяма енергия ни лъжат, експлоатират, убират и отнимат всяко едно средство за съществуване. Сърбия ни е лъгала със своя шарлатанствоющи патриотизъм в продължение на всичкото свое съществувание и още дълго време ще ни лъже и ще се ползва със силите, с доверието и с глупостта на нашите неразбрани патриоти. А Русия, тая мнима защитница на славянството.
тя употребява още по-радикални средства, за да изтрие от лицето на земята българските колонии. Въпреки това, следващите две руско-турски войни, тези от 1828-29 завършила с Одринския мирен договор и от 1853-56, така наречената Кримска, отново причиняват големи страдания на българските земи. Особено първата, с тежките боеве в днешна България и епидемията от чума в източна Тракия. В края на войната населението на днешна югоизточна България е намаляло с над 2/3 и отново десетки хиляди българи се преселват на север. След последната спомената война, Бесарабия е разделена между Руската империя и Молдовското княжество, като тогава останалите в южната част българи, а и гагаузии са подложени на издевателства от влашкото мнозинство. Затова пише отново Раковски. Този път във вестник Дунавски лебед, по-точно броеве 12 и 16. Между 6 и 20 ноември 1861 година между 3 и 4 хиляди души редовна молдованска войска, власи, се настанява в Болград, избивайки десетки невъоръжени мъже и обезчестявайки много жени и деца. Както може би се досещате, от всички издевателства най-разпространени били грабежите. Вследствие на това и други подобни зверства на молдовската държава и властите, тогава тръгва отново българска заселническа вълна. Този път на изток, в тогавашната Таврическа губерния, обхващаща историко-географската област, наречена още от древните гърци Таврида или Таврика. В наши дни потомци на таврийските българи населяват 28 селища в Северното Приазовие, между Бердянск и Мелитопол. Всички страдащи от продължаващата война, или според речта на започналия и руски президент, специална военна операция с цел, забележете, денацификация. И въпреки множеството препятствия от турските, руски и влашки зверства през Холодомора на Сталин и другите съветски репресии, та чак до днешната война, нашите сънародници по Северозападното Черноморие и Приазовието все още наброяват над 230 хиляди души. За съжаление, отношението на държавата към тях очаквано все още е никакво. Но най-тъжното е, че забравата на немалко от нас, обикновените българи в третата българска държава на Дунава, премина в омраза заради засилената през последните години пропаганда. И днес бесарабските и таврийски българи са чужди тук и втора ръка хора там. Отвъд Босфора и Цариград, българи е имало още преди векове. Със сигурност знаем за разселванията, осъществени от Василий II българоубиец през 11 век и за още подобни случаи. Но най-много знаем за най-скорошните български преселения там и тяхната съдба. Тези между 16 и 19 век, в северозападна Мала Азия или Анадола, най-вече между градовете Бурса и Чанаккале, като в този район има 26 български села. Най-голямото сред тях било Коджабунар, което сега има 143 жители, предимно помаци, българи мухамедани. Но през 1914 година, според българския генерален консул в Цариград Иван Манолов, е имало 400 къщи, от които 350 български и 40 гракомански и гръцки, с малко над 2000 души население. По спомени на 102 годишен малазийски българин на име Христо Чакъров, описани в издание на работническо дело от август 1989 година. Доколкото знам и помня от нашите, преди да отидат в Мала Азия, били изтезавани от турците и башибозуците. Събрали са се колкото са се събрали, 10, 20 и рекли: ще идем в Анадола да търсим работа. Отишли. А едно време къде могат да търсят работа? На чифлиците. Почнали и нали тукашните българи били свикнали с честна работа, бият ги питал откъде са и защо са дошли. А те му казали, че от турския башибозук нямат спокойствие и се принудили да бягат. Тогава бият им казал: който иска да вземе семейството си и да дойде в неговата област, той ще ги пази от башибозуците. Заживяли си, изпълнили селото и се заизселвали и по други околни села – Аладжабаир, Кьойбелен, Мандър. В околностите на Цариград пък в началото на 19 век имало над 30 български села, а около освобождението българската колония в града наброявала над 80 000 души. Занаятчии, търговци, коняри, градинари и овчари. Преместили се от родните им села от всички български краища, но най-вече естествено от Калоферско, Копривщенско и Котлинско. Заможни българи основават българско мореплавателно търговско дружество Провидение през 1862 година, а други предприемчиви наши сънародници основават още тогава в сърцето на Османската империя българско братско дружество и българско заемателно дружество Напредък. Повече за българите, живеещи на днешната територия на Република Турция, ще разкажа в друго видео, тъй като има още доста слабо известни факти около тях. Благодаря на всеки един, останал чак до тук с този клип.
Може да подкрепите канала, като натиснете другия мой клип, който YouTube ви предлага от лявата страна на вашите екрани. Или пък да натиснете вдясно и да го последвате, ако все още не сте. Така няма да изтървате новите интересни видеа, но почти забравени теми за българското историческо и природно наследство. Всеки последвал канала от поне 24 часа има пълната свобода да публикува в общността на българско наследство. Благодаря ви и до нови срещи!